прекопирвачка. Не мога да се вързваш. Може. Той ти А, да видим. Сега не може да си изтрие задника в бармори. Ти какво правиш, ма? Никъде не мога да се Пийца, бе, не говореш, пийца. Спри се. Няма да пия тебе. Ето, 5/4. За кого? Диде, ти си слабачка. Диде, да, ти си слабачка, Габриела те би, майко. Как ще така нещата? А ти? Той тя курва заспала. Това прави слабачка. Ти какво си, ма? Я гледай какво направя, ама не чувствам нищо. Да. Я какво стане? Покажи на камерата. Покажи на камерата. Виж на мен какво ми направи. Свиня, точка за Габито. Габи, тя ти каза, Габи, тя ти каза опитна дума, няма да я споменавам. Курва, ме. По-лошо. Проститутка. По-лошо.